Показвам ви сорт Мурано в една от моите оранжери. Сорт Мурано го отглеждаме за втора година. Като различно от тази година е, че сме го засяли в отопляема оранжерия. Вече масово цъфти и връзва. Държаме нощни температури 7-8 градуса. Отоплението е подово. Ето чрез тези мъркучи отопляваме. По нашия район, Петрич Сандански, масово се отглеждат домати и краставици в отопляеми оранжери. Ние тази година правим един експеримент. Искаме да пробваме дали е изгодно да отглеждаме ягоди в отопляеми оранжери. В момента почистваме излишните шуми, излишните листа. Оставяме растенията само е така, с младите листенца и цветовете. Освен сорт Мурано, в тази оранжерия имаме засяти още няколко сорта. Това тук пред нас е сорт Клери. Един тонел. До тук е изчистено, насам още не сме ги почистили. Затова на места има ягодки, които са останали от есента. Така, сорт Клери е до тук. Тук имаме един сорт, който отскоро е популярен в България. Сорт Morning Vitality. Има много добри отзиви за този сорт. Затова сме засяли от него един шет за проба. Засяли сме повече сортове, за да може да сравняваме кой сорт ще изрее по-рано, кой ще се държи по-добре от гледна точка на болести, на сиво гниене, което е сивото гниене, нали, всички знаем, че е най-големия проблем при ягодите, особено при ранното производство ягоди. Така, тук имаме друг сорт, който е нов за нас. Сорт Румба. Много силен сорт, много силни растения. Тук също не е почистено. Следващите дни ще премахваме тези големите листа. Големите и старите листа, жълти листа, като това, например. Останалата част от оранжерията на там пак е с сорт Мурано. Сорт Мурано е масов сорт в тази оранжерия. Тези растения вече са пак от него. Сорт Мурано е ремонтантен сорт. Цъфти през цялата година. Стига да има плюсови температури. Имам още една оранжерия с ягоди. Там провеждаме пак един експеримент, нещо ново за нас. Направили сме един тунел сме направили от 300 квадрата с ягоди на хидропоника. Така, сега ще ви покажа набързо и тях. Тази оранжерия също е отопляема, като от 26 декември поддържаме отоплението. Днес е 10 януари. Тук все още имаме останали ягоди от есенния завръз, които береме. Тук растенията също не са почистени. Ето показвам, тези жълтите листа предстои почистване. Тук изпробваме основно сорт Мурано, но имаме и още 3 други сорта. Тоест още 3 ремонтантни други сорта. Иначе имаме от сезонните ягоди. Това матраче е с сорт Априка. Също така имаме и сорт Клери. Експеримент в слабове. Така, сега ще ви покажа другите ремонтантни сортове. Това е сорт Малга. Тук виждате се развали тези ягоди, не са почистени. Растенията на Малга са малко по-слабо развити от Мурано. Ето отгоре е Мурано. Причината е, че ги засяхме с около 20 дена по-късно.
Тази цялата редичка е сорт Малга. Тук имаме сорт Кабрило и сорт Селва. Като ни прави впечатление, и сега сорт Селва ни харесва най-много като форма на ягодите, като цвет. Цветът е ярко червен. Пазарът е точно това. Знаете, че търговците бягат от тъмните ягоди. Останалата част от оранжерията е засята с сорт Клери на земя. Сега ще ви го покажа и него. Дай да покажем на хората Клерито. 10 януари 26 година. Тук също имаме цветове, които не успяхме да почистиме. Сега събираме ягодките от тях. В принцип по-правилно беше да почистиме цветовете, да може растенията да се развият по-силно. Но не успяхме да наваксаме с времето и решихме да ги оставим, защото вече имахме завързали ягодки и ни се разваляха. Това ще бъде сигурно първото клери в България, произведено на 10 януари. Растенията имат по една-две ягодки. Клери е засято на 27 септември. Растенията не са много силно развити. За тази година няма да плододават много силно. Но за следващата ще бъдат в сила. Имаме също така и външно поле с ягоди. Там имаме основно сорт Клери и Априка. И от ремонтантните сортове имаме сорт Монтерей. Монтерей е много силен сорт, много издържлив на жегите. Там берем ягоди почти през цялата година. Ще направя отделно видео за сорт Монтерей, за нашето външно насаждение. Ако това видео ви е било интересно, абонирайте се за моя канал. В движение ще правя видеа и заедно с вас ще проследим развитието на ягодите.